Здравейте хора! Чудите ли се какво ще правим днес? Вече ви стана ясно, като видите отверката. Значи, че ще е нещо свързано отново с хардуер. Погледнете този лаптоп в това окаяно състояние. Днеска ще му сменим хард диска, който ще дойде от лаптопа ми, а на него направо ще му сложим едно SSD. Добре де, защо направо не сложа Solid State в онази измършена машина отзад? Защото тя не разчита SSD-тата, което е много жалко. Пробвах всичко възможно, дори и с апдейт на BIOS-а, но просто компютърът отказа да чете наследниците на обикновените хард дискове. Но гарантирам, че хард дискът в моя лаптоп е достатъчно бърз, за да замени предишния развален хард диск в лаптопа на сестра ми. Махаме батерията и източваме задържалия се ток. След което взимаме отвърката и започваме да развинтваме болчетата, които държат предпазния капак за хард диска. С права отверка го изкарваме. Тук ясно виждаме, че е 320 гигабайта. Развинтваме го от шасито му. Просто го изсипваме. Сега и на моя лаптоп му премахваме батерията и му източваме тока. При моя мобилен компютър хард диска се вади по различен начин. За това ще ви покажа. Премахваме късото болче за капачето му. Тук хард диска е 160 гигабайта, което е два пъти по-малко от другия. Така, премахваме тези гумички, за да можем да развинтим болтовете. Тук виждаме само един болт, вероятно от другата страна. Много зле. След като сме развинтили това въртящо се тяло, идва време да го изсипаме, както беше и при другото. Сами виждате, размерите са идентични. Сега, това нещо отгоре е барабар с потрошения лаптоп и просто трябва да се махне и да се сложи на новия хард диск. Поставяме го в часител и го слагаме обратно. Прибутваме го, за да се закърпи за дъното. Още от началото хард диска не беше завинтен за лаптопа, което е много зле, защото ако го дръсте може да се откачи. Връщаме обратно лаптопската батерия. Идва ред да си апгрейд на лаптопа с SSD. Слагаме го в поставката, завинтваме му единствените две болчета, след което му слагаме гумичките. Слагаме го в машинката ми и завинтваме предпазното капаче. И тук поставяме батерията. Така, връщаме се отново при лаптопа на сестра ми и какво да видим? Няма OS. Това виждаме. Ще му инсталираме Windows Vista и сега някои биха възразили. Но защо Vista? Това е най-смотаният ти избор правен някога. Не е така. Защото най-упростената версия на Vista е Home Basic. А Home Basic е най-бързата Vista и правя това, защото оригиналната операционна система на този лаптоп си е Vista. Ще инсталираме 64-битовата версия. Все пак и преди 10 години е имало 64-битови процесори. Така, първото нещо, което трябва да направим е да влезем в BIOS-а. В BIOS-а на този лаптоп се влиза с F10 и да се уверим, че CD и DVD-то е на първо място като бутващо устройство по подразбиране. И ако не е, да го направим на първо, чрез бутоните за разместване F5 и F6. Имайте предвид, че при някои машини разместването става чрез плюс и минус. Запазваме промените с F10 и започваме инсталацията. Тук файловете започват да се зареждат. Тук инсталацията на Windows Vista много наподобява тази на Windows 7. Така че Windows 7, Windows Vista няма значение. При всеки Windows има съгласие с правилата. Изчистваме XP-то, дето този лаптоп не искаше да го чете и казваше, че няма OS изобщо. След като даваме Next на Unallocated Space. И сега трябва да чакаме много. Ето го нашия първи Restart Point. За пореден път ви меляме главите, не пипайте нищо. Ето го и ултрамодерния бултващ екран на Windows Vista. По време на инсталацията ще се появи този надпис, който трябва да го изчакате. След малко инсталацията ви приключва. Знайте, че ще улучите втория Restart Point, но този път без предупреждение. След рестартирането си въведете именцето. След това задайте фон. Use Recommended Settings, задължително, дата, част, местност, цъкате Next и Thank you! Сега Windows-а тества вашия компютър. Готово. А какво стана с моя лаптоп? Отново е с Windows 10. Така, хора, много се извинявам. Трябва да кажа нещо много важно. И то е... Знаете, че тук има някакви хора, дето много ми викат, цял ден не мога да работя. Доста неподготвено снимам, цялата фанела ми е мръсна и трябва да ви кажа само едно нещо. Чао!